Здравейте, как става закупуването на автомобил? Много е бързо, лесно, никакви нотариуси, никакви глупости. Обаждаш се по телефона, казват ти номерата, после получаваш документ за твоите номера, но можеш да си ги изкараш на момента, след 5 минути са ето там. Ето там, правиш номерата, ето. И общо взето, ако имаш запазен час, с изкараните номера, по телефона става застраховката, обаждаш се по телефона, подписваш се чрез един имейл, искате подписа да съгласиш, се подписваш документите, получаваш на имейл застраховката, принтирваш я и имаш застраховка. При което с подготвен час отиваш и така много бързо става, всичко е много опростено и автоматизирано. Мисля, че схванахте как стават нещата. Много е лесно, просто трябва да се знае. Защо не знам, в България трябва да ходя по нотариуси, трябва да ходя с жена си, трябва да ходя с чинка, стринка, не знам, много ми е сложно в България, като трябва да купя автомобил. И така, тук исках да кажа, че тук с едно телефонно обаждане получавам номерата с моя регистрационен номер. С запазен час за 10 минути става прехвърлянето. Докато платя на касата, той вече ми изкарал талон, всичко. И така, с най-голямото ми уважение бих искал да се променят нещата в България. За това го правя това видео. Малко от малко да се улесни народа. Не да ходи с жена си, да прехвърля колата, пак тя жена му, че той не знаела, че той имал кола, пък той била начинка му и то с хубава работа. И така, хубав ден на всички. Съжалявам, че не е професионално видеото, но това е положението. Придобихте една представа. Чао!